Ало! Чупчик бе! Старшина Парашков, караш с 100 марки в час! На волана слагай колана, за колана стягай колана, плоскаре наляво, плоскаре надясно. И сега пътната обстановка в Перник. Добър ден, каква е пътната обстановка, колеги? Добър ден на слушателите на Радио Екстрим. Ами пътната обстановка е типично лятна. Хората са свалили героците на колите си, настъпили са отделно педала на гъста. Волумето на макса на касетофона е ясно, че слушате екстремето на 90,3 и разбира се минават по прясно ремонтираните педешки улици. Вие сега ще попитате къде са те. Аз няма да мога да ви кажа, защото такива няма. Единствената ремонтирана отсечка е, знаете, на Пашов. От спирката на Пашов при минния техникум. Преди известно време стана ясно, че цялата вътрешно-градска магистрала от Регичево до почти до Равнер ще да бъде ремонтирана. Хайде ние, ако искате, колеги, да изкараме някой ред, че може да се пробваме за изпълнители, за подизпълнители, че съм чувал големи пари падали там. Общината има, а като има, дава. А пък хората ги прибират. Тоест дойна крава. Тоест, дойна крава, така. Но как се казва дойната крава? Община Перник. Някой казват по Перник, ама айде да не говорим, че това е друга тема на други приказки. Извода от цялата работа е, че трафика е нормален за Перник. Дупките са си все там, където сте свикнали да ги срещате, но със сигурност, когато се приберете до вечера към вас, ще се срещали и една нова такава. Поздравете я, от утре ще я срещате в продължение на много време все там и на същото място. Приятно пътуване с музиката на Екстрим и умната, че вече не сте малки.